Отново Телкийски е зад топката. Натиск на сините. Ниско центриране. Просто и Русин игра с топката. Отново центриране в наказателното поле. Топката беше за Йолов. Кристияно Сапата играе с глава и чисти във ъгълов удар. 40 000 зрители са на крака. Целият отбор на Левски е в половината на Удинезе. Центриране! Удар с глава! Там Десантис не се намесва по най-добрия начин. След това защитник на Удинезе изчисти топката. Атаката на Левски продължава. Лусио Вагнер. Пас за Бардон. Много добро решение. Има възможност да центрира. Томашич пропуска. Удар на Боремиров. И гол! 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 Ето го гола на Даниел Боремиров. 1-1. 52 минута. Даниел Боремиров изравнява. Ето, започва обрата на Левски. Много важен гол на Боремиров. Ето този натиск в началото на второто полувреме даде резултат. Даде резултата на сините. Ето тяхното желание е възнаградено. Желанието на 36 годишния Даниел Боремиров да помогне на Левски и да сътвори нещо много голямо в турнира за купата на УЕФА. 1-1. Изключително важен гол на Боремиров в точно определен момент в началото на второто полувреме. Гол с огромна психологическа стойност. Сега вече преимуществото е на страната на сините. Преимущество в психологически план, което те са длъжни да използват. Става страшно, уважаеми зрители, тук на стадион Васил Левски. 1-1. Левски се нуждае от още един гол. Един гол, който да изпрати този състав на Станимир Стоилов в историята. В славната история на Левски.